Казвам се Айхан, по-известен като Айхан Имфая, роден и израснал в България. И като такъв човек смея да твърдя, че живеем в много хубава и спокойна страна. Някои хора ще се съгласят с мен, а други не. Някои от хората, които не са съгласни с мен, ще започнат да твърдят, че живота е много сив, скучен, безнадежден. Други хора, които гледат този видеоклип, ще лежат на дивана с бира в ръка и ще пишат поредният хейт коментар, за който ще съм много благодарен. Други пък ще са ядосани, че не са повишени на работа и че шефа ги дискриминира. Днес в това видео ще споделя за едни хора, които живеят заедно с нас на нашата планета, но в коренно различни условия. Аз съм Айхан Имфая и днес искам да ви представя тъмните господари на Афганистан, талибаните. Желая ви приятно гледане, приятели! Афганистан, държава в центъра на Азия, далече от зеленото и синьото, където суматохата никога не е свършвала и лицата на хора, които от дълги години не са се усмихвали. Тази земя е населявана от 38 милиона души, управлявана от господари, наркобосове, шпиони и кървави банди. Не прилича никъде другаде по света, защото тук царят тъмни сили, наречени талибани. Афганистан, който придоби своята независимост през 1919 година, предприемаше стъпки към превръщането си в модерна държава. Но, за съжаление, вместо да се превърне в модерна държава, поради различни вътрешни конфликти и лошо управление, не успяха да се превърнат в нормална, функционираща държава. Най-лошото започва с съветското нашествие през 1978 година, защото Америка е оказала голяма подкрепа на групите, които се противопоставят на съветската окупация. Подкрепата е била икономическа, логистична и идеологическа, и това е станало източникът за създаването на ислямски организации, т.е. организации, които по-късно щяха да бъдат наречени талибани. След като съветската армия беше победена и изтеглена от Афганистан през 1994 година, човек на име Мола Мохамед Омар слага името на талибаните. Настоящият лидер на талибаните е Хибатула Ахундзадзе. Смята се, че има повече от 200 000 войни. От деня на основаването си, талибаните ту са успявали да вземат властта, ту са изгубвали, но не са успявали дълго да се задържат на власт. И най-накрая, през август 2021 година, те окупираха столицата на страната – Кабул, и установиха своето ново господство, и естествено милиони афганистански жители започнаха да бягат от страната. Защо ли? Нека да ви споделя какви забрани са въвели талибаните последният път, когато са дошли на власт. Снимки или картини, кино, всички музикални инструменти, билярд, шах, маски, алкохол, всички видове касети с видео, телевизия, фойерверки и коледни картички са били напълно забранени. Не е само това, ако човек е нисък, но неговата брада е по-къса от предвиденото, той ще бъде осъден на 1 седмица затвор. Ако гласът на жена, която пее в къщата, се чуе навън по време на сватба или тържество, собственикът на имота ще бъде изпратен в затвора. По време на намаз магазините не могат да работят. В противен случай затвор от 3 дни до 1 седмица. Не може да се закъснява за намаз. 3 дни затвор. При повторна грешка наказанието се увеличава. Човек, който не присъства на определен брой молитви в петък, се счита за предател и бива екзекутиран. Човек, който си промени религията, получава веднага смъртна присъда. Една жена не може да напусне дома си, ако някой от нейните роднини не е с нея. Къщата й се маркира, а съпругът й влиза в затвор. Също и жената получава своето наказание. Сега на екраните виждате училищата, където малките момичета преди талибанският режим са се опитвали да учат в пустинята без отопление. За съжаление, винаги когато талибаните превземат страната и властта, тези деца се лишават от правото си на образование. И сега талибаните за пореден път превзеха страната. Добре, а какво следва? Това са забраните, които талибаните са въвели при предишни техни управления. По данни на ООН, много граждани в Афганистан са екзекутирани поради смяна на своята религия. Америка успя да отблъсне комунистическата опасност във всички държави, като подкрепи десните идеологии, но никога не дойде мир за тези страни поради подкрепата им на радикални религиозни групи.
Добре, какво означава Талибан? Защо афганистанците отиват в Турция и защо президентът Ердоган казва, че няма нищо против талибаните по вяра? Сега ще бъдете изненадани много от информацията, която ще ви представя. На първо място, името Талибан означава ученик или студент. Млади хора, образовани в религиозни медресета, се превърнаха в военна сила, като биваха обучавани и финансирани от САЩ с оръжия, за да се противопоставят на нашествието на Афганистан от комунистите. Талибаните се бореха с комунистите, но вътре в страната те далеч не бяха единствената групировка, която се бореше да завземе властта. Талибаните са най-многолюдните хора в страната и съставляват 40% от населението. Освен това, в афганистанския район Панджшир се е намирал Ахмед Шах Месуд. Той е бил с таджикски произход от семейство войни и е имал просветлен характер, който е получил подкрепата на над 20% от населението. Ахмед Шах Месуд е воювал както срещу комунистите, така и срещу талибаните. Нито руснаците, нито други групировки са успели да влязат в региона, който е управлявал той. Народът го е назовал Панджирският Наполеон. Друга военна групировка е узбекският генерал Рашид Достум, който е бил подкрепен от хората с турски произход. Те са сключили съюз с Ахмед Шах Месуд, който е имал подкрепата на Турция в продължение на много години и са успели да превземат столицата на страната – Кабул. Ахмед Шах Месуд бива убит през 2001 година от талибански членове, когато влиза в техният окръг под формата на журналист. Синовете му са начало на армията и региона. Армията на Рашид, който е получил подкрепата на турското население в региона, продължава да съществува и да се разширява. Накратко, в страната има много голямо разнообразие от групировки. Всяко от тях е с въоръжени сили и тъй като няма създадена национална държава, те не могат да използват държавна власт. Сега, нека да ви съобщя за най-шокиращият факт. Афганистан също се счита за един от най-големите центрове за производство на наркотици в света. 90% от световното производство на опиум, известно като суровината на хероина, се прави в Афганистан и естествено е под контрола на талибаните. Не само производството на опиум, но и неговият нелегален транспорт до други страни имат същата сила и от дълги години насам. В същото време афганистанците са сред народите, които употребяват най-много наркотици. Въпреки че изглеждат много свързани с религиозна организация, талибаните са най-финансираната организация в света. Освен това, Афганистан има недокоснати подземни богатства. Смята се, че подземните богатства са над 3 трилиона долара. В тази страна има много наркобосове. Надявам се, че успях да обясня каква е тази гигантска причина за вътрешни конфликти и основният източник на доходи за талибаните. Талибаните са организация, която има подкрепата само на малка част от населението. И колкото и да контролират всички провинции в страната, все пак си остава организация, която има подкрепата само на малка част от населението. Следователно всички признаци сочат, че те няма да имат дълго управление. Едно известно време в Централна Азия ще се пролива много кръв. Сега нека да стигнем до другият ми въпрос. Как една толкова опасна и безмилостна организация може да се приема без проблем в Турция? Разбира се, не цяла Турция, но части от нея. Както вече споделих, че името Талибан в превод означава ученик, а медресето е името дадено на учениците. В медресето, формиращо талибаните, се провежда обучение по класическите произведения на имам Мохамед бин Хасан, който се смята за ученик на Абу Ханифа, основател на сунитският ханифатски фик. Няма голяма разлика между тези групи по отношение на вярата. Единствената разлика е, че талибаните са по-здраво привързани към фетвите, но има 180 градусова разлика по отношение на разбирането от държавата. И това е основата, положена от Мустафа Кемал Ататюрк. Защо ли? Веднага щом премахнете разбирането за светското право, светската държава и цивилизация, донесено от Мустафа Кемал Ататюрк, остават талибаните. Точно както Америка поддържа талибаните за дълъг период от време в Афганистан и пращайки тяхното оръжие на тях. Ето защо на времето някои хора в Турция искаха да премахнат Ататюрк от управлението на страната. Сега нека да разгледаме нов въпрос и нови отговори. Над 90% от афганистанският народ искат да изповядват законите на шерията. И защо, пропускайки всички държави около себе си, се насочват право към Турция, която е на 2500 км от Афганистан. Никой до ден днешен не може да отговори на този въпрос, но разбира се, че има някои предположения. Всичко е заключено в срещата между президента на Турция Реджеп Тайип Ердоган и президентът на САЩ Джо Байден. Значителна част от казаното на тази среща е голяма тайна, но след тази среща обаче хиляди афганистански мъже започнаха да влизат от границите на Турция. Това може ли да е някакво съвпадение?
В Турция в момента има над 7 милиона беженци сирийци. Сега към тях се добавят и афганистанците. И най-шокиращото е, че всички, които идват от Афганистан, са само мъже. Няма жени и деца. Но Афганистан е сред първите места по раждаемост в света. Средно на една жена се пада по 5 деца, а сред бежанците от Афганистан броят на жените и децата е нищожен. Още повече ще ви шокирам с факта, че тези хора, когато преминават през турската граница, не може да се разбере дали тези хора са членове на терористична групировка. Докато Турция продължава да приема голям брой афганистанци, министър-председателят на Естония заяви, че могат да приемат до 10 афганистанци. Но защо Турция приема хем сирийците, хем афганистанците? Оставям вие сами да си помислите и да споделите вашето мнение долу в коментарите. А сега нека да преминем към другата част от темата. Победена ли е Америка в Афганистан? Както пишат някои журналисти. На първо място, Афганистан не е просто държава, в която се намират американците. Също на тези територии пребивават и Русия, Иран, Пакистан, Индия, Китай. Но отговорът на въпроса е не, т.е. Америка не е загубила в Афганистан. Военната политика на Америка се основава на хаоса. Америка не е позволила установяването на подредена и успешна форма на управление в нито една от страните, в които е влязла и излязла. Искам да ви разкажа ситуацията с къса история. Защо правят по този начин? Адвокат е оставил своята адвокатска кантора на своят син, който е бил също адвокат като него и се е пенсионирал. Месец по-късно синът му е отишъл при него и е рекал: татко, приключих делото, което ти не си успял да приключиш от 20 години насам. Аз съм по-добър адвокат от теб. При което баща му се е засмял и му е отговорил: не, синко, аз ти плащах образованието с парите, които печелих от незавършеното дело. Накратко, Америка се храни от реда в хаоса, който е създал, и за съжаление хората в тези райони плащат тази цена. Страна в центъра на Азия, която живее в болки. Разликата на Афганистан преди 30 години и сега е от земята до небето. Искате ли да видите колко бързо може да се промени една държава към радикализма? Натискът прави всичко. Тогава ви предоставям кадри, записани в Афганистан преди 90-те години, и ви препоръчвам да ги изгледате. А вие, все още ли съжалявате, че не сте успели да си купите най-новият iPhone? Надявам се, че след този видеоклип сте разбрали в какъв свят живеем ние и в какъв свят живеят те. Аз бях Айхан Нимфая. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и споделяне в социалните мрежи. Чао, приятели, и до скоро!